С оглед на показа на терена и създадените положения, мисля, че напълно закономерно победихме. Верени се даваха много проблеми, изиграха добър матч. Стигнаха до ситуации, които бяхме на косъм да ни вкарат гол, но важното е, че така побеждаваме в тези матчове и имам на разположение все повече хора. Не изглеждахте като чули особено добре, особено през първото по време. Само не разбрах. През първото по време отбор не изглеждаше, може би, така, както ви се иска на вас. Ми за това се играят две по времена, като има нещо, на което ни харесва през едното по време, да го коригираме. Момчето успяха да го направят и може и хвалим да стане. Имаше ли проблем с мотивацията според вас, някой футболист за днешния добър? Ако някой имам проблем с мотивацията, когато излезе да играе за ЦСКА, това са негов проблем. Всеки един, който излезе и носи екипа, трябва да е достатъчно така отговорен и сериозен в това, което прави, както ние вършим нашата работа. Видяхте ли нещо такова в някои футболисти? За подценяване може да се говори. Не мога да вляза в главите и да видя кой какво си мисли преди мача. Видях коренно различно поведение през второто време и това ми допада. Спустите мача с Левски, там какво очаквате като нагласа най-вече психологическо? На този етап очаквам да се прибереме живи и здрави, всички да са в така оптимална форма, да се починеме тези два дена, да поработиме и да направим най-доброто, на което сме способни.